за камерата, моля. Добър ден, как се казвате? Аз съм Грей Калчич. Ще изпълняваме фокуси. Добре. Ми започвайте. Сега ще размешаме. Може ли да ще избера някой от публиката? Да, естествено. Да, разбира се. Може би ти. Може би. Нашия водещ. Бих желала да си изтеглите една карта. Да. И да я покажете набързо на публиката и на камерата. Може ли на нас? Кажи, Чакай. Да, добре, мерси. Сега не дайте с гърдане долу. Ще се сложа в джоба. Добре. Сега... Да. Вие си погледнете. Да. Вижте в кълчета. Извинете, това ли беше картата? Вижте на всички. Има ли начин да отидете по някакъв начин на камера, защото... Само да кажа, това е абсолютно с карта с подпис. Подпис с картичка, където ще оставиш си, да. Изтеглете си една карта и покажете на публиката. ето тази искам. Добре, покажете. Сега пък ти където си искаш в Тя може да вие двете. Аха. Добре. Само да кажа. Където си искаш в тестето. Където си искаш. Няма въобще да гледам. Гледай. Сега. Започвам да редят три колонки от карта. И виж в коя колонка е картата ти и трябва най-накрая да ми кажеш в коя е, разбраш. Да. Силно. Да. Още си. Тази. Пети път. Пети път. Да, 3 пъти се шарая. Не, няма да научим как. Кажи още едно. К. Още едно. С. Кажи някакво име. Просто. По-бързо скажи си. Иван. В. А. И твоята камера. Това ли те казва? Да. Да. Покажи на публиката на камера. Браво! Добре, преминаваме към нашите оценки. А може ли на нас да ни 6. 6.